Нощта беше ясна и тиха. Звездите ярко светеха, а луната огряваше пътеките на градчето. Наближаваше Рождество Христово. Изведнъж от работилничката на дядо Коледа и неговите джуджета се дочу потропване, пърпорене и смях. Стана му приятно на душата. Усмихна се и каза: колко е хубаво да имаш помощници, защото те ще зарадват много деца по света. Сърцето му се изпълни с радост, но и мъничко тъга. Ще успее ли да стигна до всяко дете? Запали лулата и прошепна: добра фея, ти толкова ми помагаш. Помогни ми още веднъж. Скрящата фея се изправи пред него и каза: разбрах за притесненията ти, добри човече. Не се безпокой. Шейната и еленът са вълшебни. С тях ти можеш да бъдеш невидим и така ще обиколиш целият свят. А твоите джуджета ще бъдат твоите посланници на светлината и добротата. Колко се зарадваха джуджетата, като дочуха разговора. Снегът валеше кротко и трупаше, а те джуджетата се надпреварваха кой по-красив пакет ще сътвори, за да може на всеки подарък да подари. Ето ги, чувате ли ги? Нека погледнем и да видим как се забавляват в работилничката. Къде сме? Къде сме? В кой град сме? Намираме се на 41 градуса и 49 минути северна ширина, 26 градуса и 3 минути източна дължина. Това е Любимец. При любимите деца от Любимец. Има ли тук деца? Идваме да видим дали очаквате добрият старец. Знаете, той е доста стар, но любовта му към децата става все по-голяма. Отново ни изпрати, за да видим как се подготвяте за тези красиви празници. Дали сте били достатъчно послушни, ученолюбиви и добри? Ще ви издам една тайна. Подаръци ще има за всички от сърце. Но преди това напишете желанието си при сърце и ще получите подарък при сърце. Ето я кутията. О, приятно изненадан съм, че сте сложили символа на 2017 година, а то е огненият петел. Очаквайте неочакваното, но всичко това много огнени и пъстри цветове, какъвто е петелът. А красивите емоции, яките и смелите мечти ще бъдат реалност. Подгответе се за една страхотна година. До тук с предсказанията, а реалността нека започне сега. Разбрахме, че това е градът на талантите. Те пеят, танцуват и рисуват. Не може коледен празник без коледна песен. Попаднахме в YouTube на страхотните концерти на читалището и си избрахме две момиченца, които пеят най-хубавата коледна песен. Пеят или лъжат? Не лъжат. Нека ги посрещнем. Вероника и Марина. Браво! Thank you.
И ние, Джудже, покажи на тия хора как го правиш. А виж сега, ние какво можем? Хареса ли ви? Изключително ни е приятно да благодарим на кмета на града, инженер Анастас Анастасов. Точно ние да участваме в запалването на светлините на елхата. Какъв е този шум? Чувате ли? Стори ми се, че това е делта пламер на дядо Коледа. Той, разбира се. Ето го, погледнете. Нека извикаме силно. Дядо Коледа! Дядо Коледа! Дядо Коледа! Здравейте, любимец! Най-после успях да дойда в този любим град. Бях чувал фантастични неща за любимец, когато при мен достигна поканата в малък бял плик от кмета на града. Не се замислих и поех дългия път от Лапландия до площад 3 март. Пътя ми посочи малко момиченце, което много се зарадва, като разбра, че тази вечер ще бъда в нейния град. Искам да поздравя всички жители на града, от малки до големи, с настъпващите празници и да им пожелая здрави и усмихнати мигове, добри и щедри сърца, светлина във всеки дом. Джуджетата, готови ли сте да запалим светлините на елхата, която отново е много красива? Нека броенето започне сега. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,